В Мобилтел постигаме целите си честно, справедливо и прозрачно. Почтеността е по-важна от краткосрочния успех. Кодексът за поведение важи за всички служители и цялото ръководство. Обективно оценяваме професионалното представяне на служителя, не личността му. Уважаваме правото на сдружаване. Не толерираме никакъв тормоз. Спазваме закона и се отнасяме така, както искаме да постъпват с нас. Не се влияем от частни интереси и лични ползи. Не приемаме непозволени облаги. Не възлагаме договори чрез предлагане на облаги. Ако поискат от нас облаги, уведомяваме. Спазваме строги правила по отношение на подаръци и покани за събития. Не участваме в фиксиране на цени и в незаконни споразумения с конкурентите. Ако не сме сигурни дали да приемем жест, се допитваме. Със спонсорствата и даренията подкрепяме каузи, не отделни лица, политически партии или свързани организации. Не влияем на журналистическото отразяване. Пазим личната информация, търговските и оперативни тайни, дори и след приключването на правоотношения с компанията. Събираме и обработваме лични данни законосъобразно. Не допускаме неразрешен достъп, ползване или загуба. Внимаваме в разговорите по телефона. Не допускаме да виждат документацията ни. Не злоупотребяваме с вътрешна информация. Информираме своя ръководител за конфликти на интереси, втори трудов договор, ако роднини участват в търговски преговори. Пазим фирмената собственост и не я ползваме за лични цели. Когато сме онлайн, обявяваме, че изразяваме лични становища, а не на компанията. Последствията от неетично поведение са сериозни. Не го толерираме. Санкционираме независимо от ранга или позицията на нарушителя. Всеки може да докладва нарушение или съмнение без притеснения. Обърни се към своя пряк ръководител или към compliance менеджер.